Героините от книгата «Отивам си» е възвратен глагол Куеко, Фола, Олу, Сейди, Кехинде, Тауйо са семейство. Но всички търсят нещо по-добро, все нещо не им достига. Куеко е от Гана, а Фола е от Нигерия. Тяхната любов е подобна на спасението, което хиляди ганайци търсят в Нигерия до началото на 80-те. Куеко е хирург. Фола се отказва от всичко, за да се грижи за децата си. Олу следва стъпките на баща си. Кехинде и Тауйо са красивите странни близнаци. Сейди е малката, която пренарежда с раждането си света. Тауйо е непокорната, умната, странната. Кехинде – чувствителният художник. «Отивам си» е възвратен глагол, е образователен роман. От него ще научите много за вярванията и историята на Нигерия и Гана. Но най-вече той ви прави съпричастни към съдбата на едно семейство.